Така. Айде, дай тога си минор туш. Едно българско, традиционално, народно, романо. Вах, караш ще бъде това. Я ще си минор версия, магам. SM Studio. Ще ми ли се неги? Мама нарадка домаши радки мило мамино и мама нещо ще попита. Защото ти с червени домати, кой ги мама разнати? Ти с червени домати, кой ги мама разнати? Ой да мама измами, ой да мама излъга, ой да мама излъга. Айде ремшай! Шит, дома да не става, всичко скрито да остава. И дома да не става, всичко скрито да остава. Шита, дома да не става, всичко скрито да остава. И дома да не става, всичко скрито да остава. SM Studio. И цехане агенца, те дори муженца. О, карага зилдей, о, карага